Това беше Юрий Галев. Дали рилски спортист е изпаднал, ще покаже времето и бъдещите резултати. Веднага след двубоя обаче емоциите наистина взеха връхна точка и гардовете на Божков, господин Божков, атакуваха Юрий Галев и неговите колеги от ръководството на рилски спортист. За малко да се стигне до по-страшни сцени, но Юрий Галев прояви хладнокръвие и озапти своите хора. Тези кадри, които ги виждате, са на самото полувреме в кафето. Тук Васил Божков е спокоен все още. Господин Чешмеджиев, пресаташето на рилски спортист, съобщи новина, която бе и по другите медии съобщена, че от ЦСКА са искали да вземат матча на рилски спортист. Защо им е бил на рилски спортист матча, като изпадали? Това са думи на господин Чешмеджиев, пресаташе на рилски спортист. Сега чуйте и Стойчо Младенов, който беше... Какво да ви кажем? Похвално е на поведението на футболистите. Изиграха един от най-добрите си мачове. Направим всичко възможно да победиме. Но мога да ви кажа едно, че този сезон това не е първия мач, който ни играем 11-14. Но бъдете сигурни, че ЦСКА ще бъде шампион. Всеки мач ще играем 11 срещу 14 и ще побеждаваме, да го знаете от мене. Само да правят каквото искат да правят противните, ние ще побеждаваме и стане шампиони. Господин Младенов, съдийте! Само съдийте! Добре, господин Младенов, дават ви дуспа все пак на края на матча. А колко ни дадоха? Колко картона останаха да ни се показват? Мислите, че днеска се игра в футбол от страна на противника ли? Оплаченците на шипка 90 минути? Антифутбол? Слежане и кой боя да записа по 10 минути картоните и да се обяснява? Просто нямам думи. Мен днеска не ме интересува. Но тогава още по-ядосно щяхте да бъдете. Моля? Тогава щяхте да бъдете още по-ядосно. Не, напротив. Мен не ме интересуват противниците. Аз гледам нашия отбор, състоянието на нашия отбор. И мисля, че днес направим един от най-добрите си мачове. Но попречиха ни и ни пречат непрекъснато. Не може за 3 мача да ни отменят 4 гола. Това нормално ли е? Колко дуспи днеска имаше? Как ни вкараха гола? Имаше ли гола срещу Светло Петров в нашето наказателно поле? Ковбой го подмина като голям ковбой и голям герой, нали? Следващия ситуация пред тяхното наказателно поле Велизар Димитров. Защо не отсъди фал? Независимо дали фала е започнал извън наказателно поле или вътре. Ковбоя вица, да знаете, че сме шампиони. Съдията изобщо не гледа. Волейбол е това, баскетбол е... Просто не знам. Добре, тук Стойчо Младенов твърди, че имало дуспи за ЦСКА. Мога твърди всичко, Стойчо. Ако имаше при резултат 1-0 за ЦСКА и имаше дуспа за рилски спортист, щеше ли да бъде отворена? Ако беше положението за рилски спортист, щеше ли да се даде тази дуспа? Това искам да знам само. Ако беше положението за рилски спортист. Имаше ли дуспа за ЦСКА? Извън наказателното поле. Трябва да гледаме записи. Двама наши блокираха техния Велизар Димитров. И колко после... Въобще искам да кажем, че провинциален футбол няма да има, докато е това съдийство.